В критическата специално заставите какво правя? Тренирам в последните 50 години. От 6 годишна съм почнала да тренирам, тази година ставам 56. Аз съм като психолог, който има едно лекарство, което препоръчва и това е спорт. Задължително, освен всякакви други тренировки, трябва да се включва стречинг, йога, разтягане, наречете го както искаш. Значи мост, лотос и шпагат си правя всеки ден. Като смятам моста за най-важно, въпреки че той в йогата се нарича колело, това на което ние го наричаме мост, защото издължава и запазва дължината на самия гръбначен стълб. Да не се получава една компресия, тук да се разширяваме и да става една като лелки такива, нали, набитички малко от този сорт. Друго нещо, което правя, знаете, любимите ми чехли, домашни ортопедични и навънка навсякъде винаги съм с ортопедични стелки. Има много варианти къде могат да ви се направят, специално за вашия крак, и по-твърди, и по-меки и така нататък. Сега разбира се, ако имате проблеми, силни болки, нали, това е много ясно, невролог, ортопед, травматолог и така нататък. Има инжекции, има лекарства. Но въпреки всичко, това, което най-добре, това е движението, защото движението е живот. Мускула храни коста, коста храни мускула. Това е абсолютно отче наш, нали? Това трябва да го знаем. За тези, които не са тренирали първите 50 години от живота си, дали трябва да започнат следващите 50? Това по принцип е много съмнително, че ще започнат да го правят, но все пак трябва да знаете, че вие си мислите, че нещата не могат да се влошат, обаче те могат. И много пъти казвам, че може да не напредваме, но не трябва да назадваме. Значи от това положение, което сте сковано, с неподвижност, лоша координация, може да стане още по-лошо. Така че започнете да правите гимнастики най-добре с персонален треньор, което е номер едно, нали, персонален треньор. Но и в някакви групи. Плуването е много добре, защото натоварва мускулите, но не натоварва стави и кости. Знам, че много хора стартират късно, силовите тренировки си имат своето място. Обаче, ако не сте тренирали, в никакъв случай не почвайте силови тренировки на своя глава. Значи при всяко положение трябва да има лекарски преглед и след това персонален треньор, защото може да си направите повече бела, отколкото полза.